Любов, сега аз ще ви покажа една жена, която доказва, че също така всеки може да прави каквото иска, без да робува на модни клишета. И ще ви разкажа една история, свързана с Сара Джесика Паркър, небезизвестната, която вече е на 57 години и която от доста време се появява и с посребрена коса, с прораснали корени на косата. И това е просто, смисъл, превръща се в някакъв невероятен дебат от таблоидните вестници. Съвсем скоро тя е гостувала в шоуто на Дрю Баримор и казва, че наистина, преди известно време, тя бива засечена, бива снимана с посребрена коса, с известния водещ Алан Коен и в продължение на месец всички обсъждат нейната коса и дори я наричат смела жена. Това е било страхотна смелост, ти да не си боядисаш косата. И тя казва, човешкият живот е прекалено кратък, за да се фиксирам върху устаряването, за да се фиксирам върху това дали моята коса е боядисана или не. Понякога се чувствам така добре, не ме интересува кой какво мисли и аз ще живея по този начин. Сега, аз напълно подкрепям това, даже мисля, че ако ти отива да си с посребрена коса, ще бъдеш различен от всички останали. Mm-hmm. Други въпроса, че посребрената коса наистина качва малко повече години, но сме показвали и други знаменитости, и Анди Мак Дауъл сме показвали. Напоследък, като че ли има, така и в това отношение, жени, то популярни жени, да се противопоставят на популярна представа, как трябва да изглежда жената. Може би Мей Мъск е повлякла крак. Вероятно, сме повлякла, да. Която реши на 59 въобще да не се боядисва повече. Решила да види всъщност какви са и косите отдолу под боята. И жене уникален успех, нали, на модния подиум, дори сега на 73. Но аз смятам, че наистина е смела, въпреки че тя не иска да се вижда по този начин, защото да си признаем, че обществото не толерира чак толкова и изискванията, особено към жените, са страшно много. Винаги има човек, който да те критикува, винаги има някой, който ти каже, че не изглеждаш добре. Така че, особено в шоу-бизнеса, когато те са обвързани с страшно много договори и от тях им зависи кариерата. Те покри филма, който направиха, бая критики отнесоха. Ама, да, въпреки, че не знам защо. Ама не, чакайте сега, тук аз откривам някакво страхотно противоречие. Значи да приемем хора, които имат различна сексуалност, някакво различие и въобще представа за живот, но по никакъв начин да не приемем, ако една жена иска да изглежда по-различно от общопиетата представа. Не, не приемаме, това не е личен избор, но аз се замислих, ако се направи филм и режисьорът откаже ролята на Сара Джесика Паркър, защото си представя героинята да е по-млада, тя според мен обаче няма право да се сърди. Това си мислех. Дали ще, ако той е задължи или просто е помоли най-възпитан да се боядиса за тази роля, тя ако откаже, според мен няма право да... Разбира се, че няма да откаже. Тя за роля няма да откаже. Други въпроси, че за съжаление има и една дискриминация такава по отношение на възрастта в Холивуд. И много актриси се оплакват точно от този факт. Те казват, че когато навършат 40 години, вече е изключително трудно да разчитат на сериозни и на централна роля. Това също е абсолютна дискриминация. Възрастова. Но тук е граница, тънката граница. Извинявай, Влади, че всъщност пък някой път режисьорите, когато тиеш на един кастинг, те си имат някакво виждане наистина за възрастта и как трябва да изглежда един актьор, изпълнител, модел. Така че тук не мисля, че има място за сърдене, когато не си одобрен на кастинг. Ама и ти като отиваш на кастинг, трябва да знаеш на какъв кастинг отиваш. Сара Джесика, ето, нали се ментирате да бъда обидена от това, че е по-възрастна ми. Чакай сега, Роми, аз не говоря, че Сара Джесика Паркър ще иска да отиде и да участва във филм и да изиграе Жулиета. Съвсем естествено, че тя ще иска да изиграе жена, която е горе-долу на нейната възраст. Въпросът е, че самите сценарии на филмите са такива, че тези жени вече и по-възрастни, те са обикновена някаква второстепенна роля в масовката. Абсолютно, както в модата. Може Падре Лоренцо да изиграе директно. Не, наистина излиза така, че възрастта при жените е порок, особено в шоу-бизнеса и някакси не е окей. Да, и виждаме актриси като Никол Кидман, Сандра Бълък, които изглеждат по-млади, отколкото са били 20. Ами те може би точно за това полагат те усилия, Влади, защото им затварят врати, те стараят да изглеждат по-млади. Няма по-красиво нещо от хубаво остаряващ човек. Няма значение дали е мъж или жена. Ама не, дори в България има някои изпълнители и актриси, и певици има, за които се казва, е, тя па до кога ще пее, и водещи, кога няма, и водещи. Вижте, като стана въпрос за шоу-бизнеса, в шоу-бизнеса стават странни неща. Оказва се, че шоу-бизнеса, някои представители на шоу-бизнеса, или по-скоро музиканти, Влади, да, си имат толкова добре развито шесто чувство, че почти колкото на жените. Знаеме, че вие жените имате най-силно развито шесто чувство в целия свят. Оказва се, че Боно, този прекрасен изпълнител и певец на YouTube,
Винаги имал чувството в себе си някъде вътре, че има нещо неизказано между него и баща му. Има някаква тайна, която се крие и се оказва наистина прав. Оказва се, че баща му има, че самия Боно има още един брат, освен по-големия си брат Норман, който е от майка му и от баща му. Оказва се, че има един полубрат, който е от връзката на баща си с една жена, която, както самите те казват, той е имал много хубаво и истинско приятелство с нея. И тази връзка винаги е била крита, съответно и брата не се е знал, че съществува. Бащата на Боно умира през 2001 година. Самия Боно определя техните отношения като сложни. Разбирам те, приятели, аз също по същия начин определям отношенията. Когато бях по-младен с баща ми, наистина сложни. Майка им, на него и брат му Норман, почива, докато Боно е на 14 години. Но това, което казва той, е, че винаги е имал усещането, че има нещо някъде, което стои. Оказва се, че тази тайна наистина го има това нещо и ето ви шестото чувство. Той не е първата знаменитост, която открива своя полубрат, Кейти Пери. Не ти бе, не ти, ако ще ще открие баща си. Аз съм голям приятел с сестра и с Алекс Кръстева, обаче само Опра, когато си откри своята полусестра през 2011, какво направи веднага? Интервю в шоуто. Първа среща в шоуто. Моля ви, ако имам полусестра и полубрат, обадете се. Нямаш говорим само за полу, а има хора, които имат паралелни семейства и разбира се, 20-30 години, че имат... Абсолютно. Аз имам познати такива и да ви кажа, сега ние така леко хубористично разказваме всичко това, обаче за много хора това е изключителен шок и е много трудно да останеш в мир със себе си. Дори ние и в българската драматургия, Явор, когато гръм удари, как ехото заглъхва, смисъл, сложна работа. Да, тук може ли се коментира, доколко наистина това е нещо, което засяга и други лица, трябва да го пазиш тайна. Ти представяш ли си само сега Дарко, който ходи на лагери, чакай малко, някъде на лагери, паралелно се. Вместо и още три деца някъде. Аз съм казал, че може би тогава не съм ще откажа от любовта, защото да не усе... Ама децата ти имат братчета и сестричета, да. Ама може би да не са три, две да са. И едно да е, за мен мисля, че е редно то да бъде показано, споделено и казано, защото сме били свидетели на такива семейства, нали? После децата си живеят в мир и щастие заедно, а така да го криеш, не знам след това... Да. Малко като ценно си излъгал. Паралелна връзка, ето, в когато гръм удари Криси, там де-факто дамата няма как да има дете от официалния си съпруг. И затова се получава това нещо. Не е признала. Докато при тях, очевидно, има възможност, но това е тема на друг разговор. Сега.